Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на BDBR. Преди да започнем за хората, които все още не са разбрали, на 9 юни ни предстои фен среща, на която освен да се видите с мен и с останалите на пакта, ще има музикално представление, ще има турнир, игра с публиката и какво ли още не. Билетите са ограничени и може да си ги закупите само онлайн. Линк към тях и към самото събитие ще може да откриете то в описанието. И ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона и да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви подсетя също, че утре от 20:00 съм наживо в Twitch, а линк към профилът ми там може да откриете то в описанието. А сега, приятно гледане! Ох! Я го виж тук, къде се крие. Ела тука бе, момиченце малко. Никой да не се маха. Ей, сладурче, къде ще ме троваш? Къде отиде? О, тръгва по стълбите. Прескочи ме, но няма да и се получи, убих я. Монстре, къде си? Е, тук ме едно момиче. Стой. И тази ще се опита да ме върти. Няма да ти се получи обаче. Охо, убих едно. Тази оставя диря, убих друга. Преследвам я. Монстре, къде си? Така, и тази умря. Тук има нагоре. Охо, здравей. Няма да се мръднеш, страхотно. Охо, момиче. Турбо, убих някакъв турбо, но не е нашия турбо. Ето тук има много хора. Чакай. Идвам за вас, приятелчета. Този май ще ме прескача. Така, не му се получи номерчето. Мъртъв е. Я да видим какво стана тук. Леле, всички се разбягаха. Това момиче нещо се оплаши обаче. Хайде, педо. Настъпи педала. Щом чакаш и вратата да се отвори, мъртва си. Охо. Благодарение на тези следи, мога сега да ви намеря. Ще ви подуша. Отвори се. Така. Какъв убиец съм, само върховен. Охо, минавам напряко. Мъртва си. Ела сега и ти. Няма да се откажа. О, това създание е бяло. Боже мой. Ще убиеме легендарна лисица. Тази се върти, чури се как да ме измами, но умря. Убих 12 души. А монстърът обаче си нямам идея къде е. Някъде се е скрил като мишка. Я да видим насам. Така... Охо! Този го изплаших. Въй, хора, ама... Къде сте се скрили? Ела така! Ела така! Ела така! Не! Ясно! Те няма да игра, бе! Тази трябва ли да се... Няма да играй, човек! Виж какво мря! Не ми се играй, човек! Тия като ме видя... Сменям си името в Steam, чакай! Няма, бате! Ще се кръстя БГ Краставица! Както преди се бях кръстил в Steam! Няма, бате, никакви да ме видят... Да ми видят името и нарочно да седят да ме издават! Охо! О! Помислих, че има още едно педо! Човек, изкарах си акъла! Ей, тук горе има едно приятелче. Аха, този се измъкна. 3, 2, 1. Ела! Yes, убих го! Кой е педал? Ооо, един от събовете ми! На свобода е. Монстър, къде си? Ела върху динозавъра. Мале, човек! Ако знаеш как се разминах! Не, столбе! Мале, монстре, не бе, защо ме наседна? Иу! Аз съм голям колкото обувката ти. Какво сте взели, бе? Монстре, къде си? А, там ли ще влезеш? Да. Давай, влизай! Ааа, браво! Там няма как да те убие. Карайте го по-хубаво. Чакай, бе, искам аз да вляза. Няма място. Има! Сега ще ги скашим. Ако той не има убие заради тебе. Ооо... Влизайте, запечатвайте. Ама той може да ни убие през стената. Не може. Може. Не може, защото съм титан, ама вас, тебе не може. Човек, скри сме се като пълни мишки и на тебе главата ти стърчи, как няма да ни види. Леле, две педота. Въй, ей, сега стана лошо. Айде, виж ме. Тъкнах се, човек. Тук не могат да ме видят. Човек,
Влязох в перката на хеликоптера. Ооо, педото вече е тук. Внимавайте. Не мога прескочи оградата. Така. Него го прескочиха, той гони момичето. Ще успее ли да я убие? Нека видим. А, монстър, ти на пожарната ли се качи? Това е цистерна, е пожарна, но... А, така изгледа, защото е червено отпред. Монстър, бягай, той идва за теб. Монстър, бягай! Аз идвам за теб! Ще те пазя! Чакай да си изгася фенера, за да не ме... НЕ! Човек! Помощ! Уу, ето ги двете перута! Ииии, двете ме погнаха! Чакай, ще се скрия тук. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, по стълбата. Ето така. Ще застана до кофата и ще се крия. О, не. О, не. Лошо. Лошо. Педото идва. Човек, става ми лошо. Не се бавам. Хора, помогнете ми. Много ми е лошо. Ох. Какво ще направя? Предполагам, ще умра. Имам 30 секунди. Трябва да легна. Не, педо, моля ти се остави ме. Цялото ми трябва изтръпна, не знам какво говоря. Васе, бегал там бе. Бегал там бе, Васе, обърни се назад. Лошо ми е. Педото ме видя. Чакай, те са две педота. Имам 17 секунди. Две педота ме преследват. Така. Тролнах ги за този момент. Не! Умря. Ох, отново ли са две педота, това ще боли. Ох, аз слизам, защото тук ще скисна. Къде си мечо? Това мечката ли е на човек? Мечката. Той не ме вижда. Чакай. Вижда ли ме? Не ме вижда. Аз съм като... Ти си мечокът... като мъртъв. Мечокът беше странен цвят. Аз се пазех от едното, то ме уби другото. Да, това е бъгнато място, влизаш в гумата на колата. Може да ме види от другата страна на мапката. Ами ти си много голям, изчезви от тук, това си само за мен. Аз ще отида ето. Ето така ще напам. Педото! Монстъра, не мърдай, ще те убия! Не мърдам. Кажи ми какво се случва зад мен, не виждам. Чакай! А, той излезе, не ни видя! Човек, не мога да повярвам, че това работи. Айде! Елате ми тука, милички, малки, сладурченца, ще ви изхрускам! Идвам за вас, няма да ви оставя докато не ви избия, ей! Всички, до един! Айде, приключи тази! Аз се скрих, Васе, искам да ме намериш, човек, това... Стой, аз си харесах други момиченца. Ти си момче! Елате тук, тези са близначки, ууу! Така. Едната умря. Време да убием и другата. Заклещих се. О, май се овче, здравей! Ела тук, приятелю. Охо, аз обичам да тролвам хората тук, но ти мен няма да тролваш. Я да видим дали има някой тук. Продавач? О, има! Ей, момиче! Няма да ми се изплъзнеш, няма. Мое си! Тролна ме! Ела тук! Отказвам се от нея! Писна ми! Ела тука! Няма да бягаш! Айде! Умря! Дали има някой на тук? Мале, то картата е много голяма и... Ей, сладурче! Ела! Готово! Мъртва е! Ето го турбо! Където се крие? Охо, тук има момиче в тунела. Идвам! Ам! Ооо, топедото идва. Така, скачам в вентилатора. А, той ме изблъска. Паднах в шкафа. Ох, хванах се и на миши капан. Ужас. А, се идва. По стълбите, бягай. По стълбите, да. За тебе, бягай. Скочи, ще убие. Чакай. Искам да го тролна. Оп. Идва до тебе. Виждам. Човек, помощ! Не!
Ужас! Това не е честно! Айде! Настъпи ме! Аз си влизам в моята къщичка. Тя е специално по мой размер направена. А! Ще си легна при този чичко да спя. Аз искам да намеря Турбо. Къде? Ето го! Ей! Свинчо! Къш от мен! Не! Ала тука бе! Ала тука бе! Аз съм мишка! Никога няма да ме хванеш! Баднах! Не! Той е долу! Той е долу! Ето го! Yes! Турбо, погледни нагоре! Толкова съм грозен, че дори огледалото не ме отразява. Мале, как ще ме прецакаш заради това, че не можеш да се качиш? Къш, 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 къш. Ще те хване. Няма да ме хване, няма да ме хване, няма да ме хване. Yes! Сериозно ли, само аз умрях? Оу! Оу! Идвам за теб! Този оставя диря. Тръгвам директно след него. Така, имаме една жертва вече. Да хванем още хора. Оу! Аз видях една момичка да се крие и то май не ме видя. Да, мъртво е. Не. Аз дори не мога да ги убия. Здравей, Турбо! Монстъре, искам теб. Здравей, Сматурче малко. Къде се криеш? Ето тук горе, при моливите. Къде отиде това момиче? Стой, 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 стой. Yes, хванах я. Как се влиза тук? Здравейте, мъртви сте. Защо съм толкова дебел? Ами, аз не мога да мръдна вече. Телепортнаха ме! Благодаря ти! Човек, когато админът ти помага. Убих го и тоя. Ела, момиче. Няма да си измъкнеш. Няма. Край. Yes! Мъртва е. Тръгвам нагоре. Ето го! Чакай. Мъртва е. Идвам. Как ме прецака да се хвърля! Не! Не успях! До тук, хора, ще приключвам с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!